Пикълболът е доста интересна игра от семейството на ракетните спортове. Представлява игра на мини тенис корт с плоска ракета и пластмасова топка на дупка. Пикълбол е една забавна игра, лесно достъпна за хората, много социална. Ето, отзад може да се погледнат как хора, които за първи път играят, успяват да се забавляват. За първи път играх на импровизиран турнир в Албена, така наречен пикълбол, който за мен тогава не означаваше нищо. Но веднага седнах, проверих в интернет и разбрах, че този спорт е силно развит в Щатите. От 1970 година е открит, но към 2024 година над 50 милиона човека играят пикълбол в Америка. И реших, че това е нещо, което тепърва ще навлиза в Европа, а в България изобщо не е познато. Изграждането на базата започна на краят на август и завършихме, може би, краят вече на септември. Бяхме почти готови. Успяхме много бързо да поставим асфалта, след това акрилната настилка, оградата и общо взето в рамките на месец успяхме да завършим целия обект. Направихме откриването ни на 12 октомври. Това, като време беше изключително събрано и организирано и ние успяхме да изградим тези прекрасни кортове, за да могат нашите партньори, нашите приятели и гостите на града да се забавляват и да спортуват в нашия град. Мисля, че този спорт има голямо бъдеще. Това беше първия пикълбол център, който създадохме във Варна. Нашата цел е да го популяризираме и наложим и в други градове. Спортът е за всички възрасти, от най-малки до най-големи. Ето, днес сме тук на кортовете и имаме турнир. Включил съм една категория, която се нарича родител плюс дете до 10 години, тъй като виждам, че има доста пространство за развитието на тази категория. Родител да идва и да спортува директно със своето дете и да се забавляват по време на игра. Разликата с другите ракетни спортове е това, че е лесно достъпен, бързо се усвоява като спорт, дистанцията е близка и е много социален спорт. Кортът е доста по-малко стандартен тенис корт. За справка, на един тенис корт могат да се поберат 4 игрища за пикълбол. Кортовете се намират на адрес град Варна, улица Свети Никола 33. Полигона под Далас, това е едно място с прекрасна гледка към морето, в морската градина чист въздух. Искам най-вече да пожелая на хората здраве, да имат възможност да спортуват. Да заповядат при нас и да опитат какво е това пикълбол. Елате на корта, пробвайте. Пикълбол е нещо, което трябва да го усетите и да хванете ракетата и да направите първата точка. Винаги първите крачки са важни. Направете крачка да стъпите на корта.